преди да поискаме прошка и да поискаме Бог да ни прости на нас, така и ние да прости на другите, искам още нещо да направя. Не съм сигурен дали е диво, защото се страхувам. There are several men. Има няколко мъже тук, And God is training you. които Бог ви обучава. And you thought you were going through hard times. И вие си мислите, че минавате през трудно време. But we're getting a clearer picture of your church now. Но аз видях една по-чиста картина в църквата. And God has a lot of prophetic people here. И Бог ми показа, че тук има на това място много пророчески хора. И много ходатаи тук на това място, молитвени. И имаме апостолско служение също тук на това място, апостолска двойка. Не съм виждал толкова много в църква, толкова много пророческо помазание, ходатайствено служение и също така комбинация. You young people too. И вие млади хора. There's going to be more. Ще има повече. И аз искам да предизвикам някои мъже да започнете да учите Библията. Find out what a New Testament prophet is. Вижте какви са новозаветните пророци. They're not angry. Те не са гневни хора. They're not angry. Те не са гневни. They're full of love and mercy. Те са пълни с милост и с благодат, с любов. They're called as prophets. Те са наречени пророци, за да могат да възстановят хората обратно към Бога. Вие сте наречени ходатаи и молители, за да можете да доведете хората до Бога. И да им покажете, че има Бог на любов. И Бог аз ви нося този Бог на любов. И че ти се молиш и ходатайстваш за тях, плачеш за тях, изказваш прошение за тях или пък пророкуваш за тях. You're kind of the same. It's like an escalator. Това е като ескалаторите, които са в големите хипермаркети. The intercessors are going up the escalator. Когато ходатаите отидат нагоре по ескалаторите, the prophetic people are coming down. Пророците слизат долу. The intercessors take and plead on behalf of the people to God. И ходатаите взимат нуждите и ги носят пред Господа. The prophetic people go down the escalator. Пророците слизат надолу по ескалаторите. Bringing the message of hope. И те носят посланието на надеждата, на изцеление, на възстановяване. Те слизат при хората и говорят. Едните викат към Бога, другите говорят на хората. And sometimes понякога the intercessors are coming down. Going up. Понякога ходатаите ходят нагоре, викат към Бога. А пророците слизат долу. And you know how on an escalator they meet sometimes? И понякога, знаете, на ескалаторите два ескалатора се разминават. Нали? Срещате понякога някой приятел на ескалаторите и кажа: какво става, къде отиваш? И пророците казват: не. Така са пророците, казват: не, ти сбърка, аз слизам надолу, като отиваш нагоре. Ние слизаме до хората. И двамата сте правилни. И двата случая, двете групи са прави. Едните викат към Бога, вдигат хората, другите слизат долу и достигат хората. Така че прощавайте. Прощавайте. Бог се нуждае от вас. This is going to be what's called a revelatory church. Revelatory gifts of the Spirit. Това ще бъде една многообразна църква с многообразието на Божиите дарове. Но не можеш да стигнеш до многообразието без простителност. Така че, мъже на Бога, предизвиквам ви да четете Божията книга. И по-специално Новия Завет. И да четете относно пророчествата и пророците. И също има и пророците на това място. Както и някои от вас сте пък и ходатаи. So get into the Word of God, see what intercession. Така че влезте в Словото и търсете и ходатайствате. See what prophetic is. Вижте какво е пророчеството. If you want, Phyllis and I could submit some notes, especially for prophetic.
Някой път, ако Бог позволи, аз и Филис може да направим малко поучение за пророчеството, какво означава пророчеството и също така какво означава ходатайството. И някой ден ни може да говорим за даровете. Но тази вечер ние се нуждаем от това да простим. Така че сега ще се молим и ще поискаме Святия Дух. Нека всички да се изправиме. Ние ще се помолиме и ще поискаме Святия Дух да дойде и да ви открие на вас някоя личност, на която вие трябва да простите. И сега ще искаме всички да се помолим. Святи Дух, сега те моля да откриеш онази личност, на която искам да простя. Ние ще се молим за вас. Ти просто пресете тишина. Сега слушайте. Тихичко. Откри им, Господи, на кого трябва да простят. Покажи им сега. Дай им имена. Само слушайте. Слушайте Святия Дух. Somebody comes to your mind, raise your hand up really high just for a second and hold it there. Ако някой вече е дошъл в ума ти, или име, или физиономия на някой човек, на който искаш да простиш, издигни ръката си, за да знам, че си raise your hand if somebody shows you something. Ако някой все още е дошъл в съзнанието си, на който искаш да простиш, вдигни ръката си в този момент. Anybody else? Други? Anybody else? Някой друг? Be brave. Бъдете смели. Anybody else? Някой друг? Okay, now all you do is say, Jesus, I forgive what they did to me. Сега това, което искам да кажете е следното. Исусе, аз им прощавам това, което те са направили към мен. Okay, now listen again. Слушайте сега отново. This is very important. Това е много важно. I'm going to tell Pastor Lubo. Аз ще помоля пастор Любо a prayer for you to pray. Да се моли за вас сега. And that prayer is, I forgive myself. И тази молитва е, аз прощавам и на себе си. Нека се молим заедно, искам да се молите след мене. Господи, Ти ми прости преди 2000 години. И аз съм Ти благодарен за това, че съм простен. Аз прощавам и на себе си. Не искам да се осъждам. Чисто сърце сътвори в мен. И сега тази вечер Те моля, помогни ми да простя на тези, които са ме наранили, които са ме обидили, които са се отнесли зле към мен. Аз ги издигам пред Тебе. Нека да издигам ръцете сега. Това са тези хора, които ни издигаме. Аз ги издигам пред Тебе, Господи. И Те моля, прости им. Прости им, Господи. И аз им прощавам. В името на Исус. Нека болката, разочарованието, отчаянието, тежестта да си тръгнат. Аз освобождавам това. Освобождавам сърцето си. Повече няма да нося непростителност. Предавам го на Тебе. Ти имаш грижата. Ти, Господи, можеш да отсъдиш. Искам моето сърце да бъде чисто. Чисто сърце. Сътвори в мен, Господи. И постоянен дух обновявай в мен. В името на Исус. Амен. Просто отпуснете. Божието присъствие е тук. Ще направим още едно нещо. Нашия екип ще дойде тук отпред. Тук отпред ще дойде нашия екип. И те ще протегнат.